се бавиш нещо. Който бърза два пъти. И сега Васко иска да поздрави своето семейство и за своята внучка, за неговия живот, казва. Да е жива и здрава. Принцесата Василенка! Нещо. Айде оригинално, колеги. Тогава Томи, пускай фа или ми. Дъще, ти си мой ангел мой. Айде. За малко оркестър. Моги малко слънчево дете, ти ми даде щастие и сила. Всеки ден и всяка нощ съм с теб и се моля Бог да те закриля. Дъще Василена, ти си ангел мой. Дъще, Бог ли те изпрати? Да топлиш дъще, дядово сърце. Да ти обичам и да ти се радвам. Айде, Томи! Моите детски мънички ръце все към дядо да ще ги протягаш и ще станеш дъще някой ден. Баш дядово обич своят род да пазиш. Дъще Василена, ти си ангел мой. Дъще, Бог ли те изпрати? Да топлиш дъще, бащино сърце. Да ти обичам и да ти се радвам. Да те обичам и да ти се радвам.